Какви са причините, поради които е по-добре да се извършите инвитро процедурата у нас в България, отколкото в чужбина? Здравейте! Аз съм доктор Вакрилов, репродуктивен специалист в инвитро АГ център Димитров. Инвитрото в България се прави от 1988 година, много отдавна, на 35 години. Специалистите, които се занимават с него, са добили вече много голям опит, който в никакъв случай не е по-малък от тези в големите клиники в чужбина. Освен това, в нашите клиники в България, оборудването с апаратура и медикаменти в никакъв случай не отстъпва на това в другите страни. И не на последно място, извършването на една процедура по репродуктивна медицина е свързана с много изследвания, прегледи и много голям брой посещения в инвитро центъра, което ако е извършено тук в България, спестява голяма част от разходите за пътуване и за хотели и така нататък. Другото, което е много важно, е, че в България Центърът по асистирана репродукция покрива разходите на голям брой семейства за 4 процедури, докато ако ги извършвате в чужбина, те ще бъдат изцяло за сметка на пациентите, поради което е по-добре да се извършвате инвитрото в България. Освен това, българските специалисти са много по-добре запознати с психологията на българските семейства, както и че няма езикова бариера, което не е маловажно. Надявам се това видео да ви е било полезно. Можете да намерите много такива в нашия канал.